Преданията на Мексико повествуват за Ботана. Ти дохозал в Мексико и когато си отивал на брега на Лос-Умасинта, видял грамадно дърво. Той го пронизал със стрела и там се отпечатал кръст. На другия бряг на реката пък изигнал грамаден камък, по който царе и жреци следяли отбелязан вечния ход на звездите. Той оставил на двама царе една книга, съдържаща седемте тайни на Южния кръст. Тази книга, състояща се от седем големи свитъци папирус, се пази в книгохранилището на Малта. Пазят се там и 80 плочи от жълт сиенит, дето са вдълбани неговите 162 закона, изразени в мистично-символични фигури. Дълги са повествуванията за този страшен цар, който е оставил насякъде като верни отпечатъци благоговението и треперливата почет. Един фрагмент от юкатанските писания, озаглавен Нацертанията на царицата на майите, съдържа тия бележити редове. И после, о, много от после, великият стрелец, великият древен справедливец дойде. Той вървеше направо към нас, почиташе племето и племето почиташе него. Всеки го почиташе. Гласно упрекна той жестокия, но дръзкия изкусител той в лицето говореше и великия си лик няма яви. С народ могъщ, славен, бърз, със знамение лазурно, като лазура на океана, като далечния шум на вълните, по път той тръгна. Велик беше древният лик, що ни обедини и неговото величие е величие на всеки от нас. Писали на прага на захождането, когато това величие е било само спомен, тези думи имат една траурна мощ. Те говорят за страшното, непостижимо влияние, легнало върху народа. Хиляди години би упомнен великанът на севера, хиляди години почитан с песента и словото на един благодарен народ. Странният облик на величие е запазен за тая мощна фигура, за него и неговия брат. Преданията на Мексико и Юкатана, както и тия на скандинавите, неясно чертаят таинствените фигури на трима души. Онези, които историята нарича Вотан, Аутотас и Исус от Назарет. Вотан, огненият папагал. Исус, вожд на Уксиял, още цветето на звездата. Аутотас, великата змия на океана. Тези трима явно царят в едно наивно очарование, което им е принесла в дар примитивната мисъл. Ето ги. Сила свещена на Бог, старец премъдър, изкусен, запечата съкровеното слово в начертания. Вожд, глава народ, заедно с властителя и повелителката, тримата заедно седяха на трон. Те, украсени с пера на главите, защото високородните блестят с украса от пера. Той – главата на планините. Гребенът на скритите пещери. Той – перестия бог, цяра на тайната, власт скрита в отражението на словото, в очертаване на наредени камъчета. Кръго загладени.
сега подземния пазец, скрито нежността и благостта на великия старец, на Бога промислител. Това е строго изказано. Така говори за тях тримата един втори фрагмент, пазен у Малта. 13 листа червеников папирус, наречен Слова на майския владетел. Това е строго и верно, еднакво верно, както и това, което ръкописа на майската царица е запазил. Защото векове подир ония дни, двама души, жена и мъж, пишат тия странни начертания, чудни по език и страшни по мисъл, от които лъха студения дух на глухи, подземни тайно хранилища, лъхът на първите творчески форми. Двамата, майската царица и майският ваятел, са известните Алтотас и Исус. Една връзка на кръв и дух минава в историята на западния път и свързва тези титани. Виждаме същия Исус, майка на уния, които историята ни е дала като Боян и Богомил. Тя е момата, майската мома, чието име е Сквик, бързата кръв, на която е посветена цяла глава от Попол Вух. Правоци на Гунах Вху из Баланке бяха Вотан и Алтотас, а тяхната майка е Исус. Ето що говори същата книга по това. Чуйте, какво ще разкажем сега за раждането на Гунах Вху из Баланке. Ето повестта за раждането им, която ние предаваме. Кога дойде часът, предначертан за това, младата мома на име Сквик, бързата кръв, роди. Старата не беше там, когато се родиха те. Мигновено се те появиха и двамата излязоха от отравата. Хвърляч на топки и тигърът Ягуар, Гунах Вху из Баланке. Защото те бяха имената им там, на планината, дето се те появиха. В тази връзка на кръв и дух влизат четиримата уния, които сега държат разклоните на западния път. И ето ги пак, сега едновременно. Боян е Балам Квитце, Богомил е Балам Акхаб, Ракоци е Макхукута, а Самуил е Ика Балам. Попол Вух говори: четирима бяха те, нашите предци, нашите бащи, Балам Квитце, Балам Акхаб, Макхукута и Ика Балам. Те бяха имената им. Тигър с кротка усмивка, тигър на нощта, тигър на луната. Те бяха и от тях се разотидоха земните племена, големи и малки. Към средата на тези доисторически епохи виждаме отново Алтотас, онзи, чието име преданието е запазило като име на първия маг, родоначалник на магичната догма и ритуал. Кабалистичното предание го нарича Енох, което означава божествен гигант. В Битие четем следните стихове, които са мит, но носят и черти на история. И познака им жена си, и тя зачна, и роди Еноха, и градеше Каин град, и нарече името на града, на името на сина си Енох. 4.17.
Името Енох е име и на един от синовете потомци, седмият от Адама. Един кабалист, като говори за Еноха, казва, че споменаваният в Битие 4.17 е първият Енох, а седмият от Адама е седмият Енох. Завършването на един род от едноименици означава винаги завършък на едно езотерично предание, на една догма. И тъй, не важи кого от седмината подразбира западното предание като въплъщение на Алтото Аз, първият и седмият са едно лице. За седмият от Адама Битие пише. И живя Енох 65 години и роди Матусаила, а угоден бе Енох Богу и 300 години след като роди Матусаила, роди синове и дъщери и станаха всичките дни Енохови 365 години. И угоди Енох Богу и не можеше никой да го намери, защото Бог го взе. 5.21.24. Юдиното послание цитира едно Енохово пророчество, което липсва в книгата на Енох, както е спазено сега. Ето, иде Господарят с хиляди избраници да направи съд над всички и да изключиме за хората всички нечестиви, за делата на тяхното нечестие и за всички лоши думи, които говореха против него. Юда 14.15. Когато апостолът на разселените пише за вярата като спасяващо начало, той започва с Енох, библейският титан на тая добродетел. С вяра Енох бе преселен да не види смърт. Евреи 2.5. В Малта се пази още оригиналът на бележитата книга на Еноха, която съществува препечатвана много пъти с грешки и празноти. Своята пневматология 3.29 Мир ви отцитира Селепос Гералдинус, където се говори: като уреди церемониите и обредите на правобитния култ, Енох отиде на запад, дето основа 140 града, а после се върна в Египет, за да стане там цар. Оригиналните два ръкописа на Селепос Гералдинус говорят за тия 140 града. Градовете, дето Енох е издигнал жертвеници на светата петолъчна звезда, като градове на примитивно посвещение. За същия Енох се отнасят думите на Абдул Феда, цитирани от Фишер в История Антиис Латиника, че той е открил езика на звездите – Лингуа Сабеитика. Коранът го назова Едрис и го почита като един от великите мъдреци. Приближавайки се през вековете насам, ние срещаме Мелхиседек и Абрахам, Вотан и Алтотас. Когато Абрахам се връща от победата на враговете, Мелхиседек го среща и му дава хляб и вино. Мелхиседек, царят на мира, Хиерофант, без баща и майка, въвежда патриарха на обещанието в храма на тайната. Защото Абрахам е победил 7-те врага, крокодила, аспида, базилиска, крутала, оцеларката, пепелянката и хвърковатия гущер. Среща го и му разкрива тайните на жречеството и царството. В Египет виждаме Рамзес II, жреца Кунтис
и прорицателката за Нетомиас, Вотан, Аутотас, Исус. Виждаме после Вотан Моисей, а Аутотас Хирам. Но за тези лица даже историята дава много. Най-после, в реда на историчните епохи, съзираме същите трима. Елкезай, Аутотас и Исус от Назарет. В тази последна връзка ще намерите казано доста о Исус и преданието на Запада. Съвременици на същата епоха виждаме Филон Александрийски, наречен Боян, и Йоан Богослов, наречен Богомил. Филон, творецът на онази величествена система на Логоса, учи Йоана, ученика на Исус, и му разкрива, като на свой по-млад брат, тайните на кабалистичната догма, която даде съдържание на Апокалипсиса. Към залеза на примитивната църква те отново излизат. Климент Александрийски, наречен Боян, и Ориген Адамантът, наречен Богомил, за да изразят на избраните свещената тайнопис, която се нарича Мистерии на царството. В Малта се пазят творенията на Филон, Йоан Богослов, Климент и Ориген. Ред е сега да се спомене и друг един от четиримата, когато ще срещнем в развитието на събитията, които са тема на тая книга. Онзи, който късно се яви в нашата история като цар Самуил, в рода на мировите събития носи много имена. Орфей, Луксори, Гавриил Лесновски, Исус Навин, Лао Цъ, Йоан Кръстител, Марк Подвижник. За пълнотата на тия знания трябва да споменем Оногова, когато западните наричат княза. Историята знае имената му, даже източните знаят, че тези имена принадлежат на един и същ човек. Франциск Бейкън, монарх Монтереджио, Амадис Галски, граф Дю Сен-Жермен, Розенкройц, Януш Хумияди. Когато друг път дойде реч за делата на четиримата, ще бъдат назовани и други от техните въплъщения, ако е необходимо. Върху тези факти аз не спирам вниманието никому, защото не важат дрехите, с които човек се явява на света да работи. Не важат титлите, имената и положенията, а само онова, което е принесъл той като реализация на една точка от мировия план. Затова се и не спирам върху личностите, които работят в тези събития, освен толкова, колкото е необходимо, за да знаем точно кои са били те. Истинската дата на основаване на Богомилското общество трябва да се търси през 928 година, когато патриарх Стефан отстъпи на Боян манастир Света Параскева. Този манастир не съществува вече. Може би след време ще бъде разровено мястото на Северозапад от сегашния град Преслав, дето се крият подземните коридори на манастира. И днес се знае от малцина една пещера далеч от Преслав, дето лежи входът в коридорите. Три подземни коридора, пресичани от потоци и урви, разкриват неравната повърхнина на един път. След 2-3 часа уморителен бавен ход се стига до някогашния храм. Храмът има за основа квадрат. Трите страни на квадрата
северната, южната и западната държат малки квадратни продължения, а източната има триъгълен олтар. И тъй цялата основа дава кръст. Сградата е малка. Основният квадрат има страна от 5 метра. Височината на алтарния триъгълник е 2 метра, а страната на долепените квадратни продължения по 3,5 метра. Под алтара има малка зала за вътрешни събрания, квадратна страна 2 метра. Там се влиза през стълба, чиято врата е в лявата стена на алтара. Там, за първи път, една нощ на 12 април същата година, Боян среща презвитер Иеремия Богомил, когато извиква чрез патриарх Стефан и му съобщава, че двама сирийци на другата вечер ще пристигнат там. На 13 април двамата непознати се явяват в подземната зала на манастира. Там намират Боян, Иеремия, патриарх Стефан, Симеон Антипа, Василий Византиец и Гаврил Лесновски. Името на седмия не е споменато. Двамата непознати приемат клетвата на седмината, дават на Бояно нези 22 таблици, които езотеризмът нарича Богомилско таро. Легендата за Стефанит и Ихнилат и първообраза на Йоановото Евангелие. Те слагат върху алтара на подземната зала едно старо изваяние на петолъчна звезда, около която се виждат наредени зодиакалните знакове на 12-те часа, което изваяние обладава голема магична сила. Сега то се пази в Малта, в пристилището на Меча. После сирийците благославят присъстващите и си отиват. Това е тяхното последно дохождане в България. От тогава до днес те не са минавали през страната. Така, постепенно, почват онези дни, които принадлежат на богомилството и на богомилите. Тежки дни, защото през тия именно дни е било носено бремето на робството за другите. Но един е казал някога: вземете моето иго на себе си, защото моето бреме е леко и приятно е игото ми. И те го взеха. На 11 февруари 929 година Боян изпрати на проповед първите апостоли на богомилството. Патриарх Стефан бе изпратен във Венеция, дето събра ученици, издигна ги и стана епископ на Богомилската църква във Венеция. Той обиколи за 3 месеца Рим, Дубровник, Флоренция и Малта, дето основа църкви и остави свои ученици да ги ръководят под негови грижи и опека. Както казах вече, той умря на 22 юли 929 година. Затова на 11 юли празнуваме паметта на патриарх Стефан Венецианец. Във Византия бе установен за епископ Никита Странник, придворен магистър, книгохранител на Константин VII Багренородни, а после и на Роман Лакапин. Той успя да привлече скоро ученици между боярите, войниците и благородните. Във Византия негови ученици бяха повече от 300 души, а той пътуваше из цял изток, по островите на архипелага и по всички селения на империята. Остави някъде ученици, а някъде цели църкви,
които умело водеше. Той не остави книги, но някои от увещателните му слова са записани от Симеон Антипа и се пазят в Малта. От увещателните му слова на брой 109 се пазят само 4. Първото увещателно слово към народите се обръща към всички народи да ги призове към покаяние. Лъвът Божий е излязъл от леговището на небесната мъдрост и дири прачка. Блазе на ония, които той си избере за храна. Някога народите слушаха онези, които се наричат ангели народни, сега е забравен техния глас. После Никита говори за народната съвест и народната опитност. Народното единство е тяло, когато слуша духа, който го оживява ангел народен, иначе е мъртъв труп. Второто увещателно слово към островитяните се отнася до онези, които някога са били посвещавани в мистериите на Цибела и на Тъмната майка. Векове са минали и мистериите отново им разтварят своите врати. Ако Хермес някога им е давал пред входа на Адитума лавров жезъл, сега Исус ще им даде кръст. Защото тайната има много имена. В този век, когато Никита ги привиква към старите пътеки на търсене, тази тайна се нарича милост Божия Бога милости. И той нашироко уяснява значението на тия две думи. Какво е милостта Божия? Как тя се ражда от отравата на действеното начало, оплодена от Христа, и как чрез трима ангели Божии бива изнесена на земята, за да се обръчат с нея синовете на наследието. Останалите две увещателни слова, увещателно слово към царете и увещателно слово към свещениците, са особено важни. Обърнати към онези, които са разделили едната и неразделната Божия държава, Царството Божие, те говорят за истинските тайни на царство и свещеничество от веки, като обглежда изначало още двете институции, царската и жреческата, като двойна схема на онова, което в подробности трябва да изпълни и осъществи посветеният, увенчаният, както го нарича той. Никита Странник дава пътищата на жреческия и царски закон. Царят е уредник, а жрецът – наставник. Първото налага правда, а второто – милост. Жрецът и царят са двата мистични полюса, дето се уравновесява бурята на държавния живот. Ето защо цар и жрец трябва да бъдат винаги един и същ човек. Пълни с значение са двете посветителни слова на същия апостол. Две от 17-те изгубени или изгорени. И двете са произнесени на остров Крета, в годишния празник на Слънцето, нашата Коледа. Когато Никита посвещава трима избрани, минаващи степен съвършени, приемащи посвещението на милостта Божия. Двете слова са от грамадно значение. Там пръв и последен път богомилски апостол говори за мистериите на античния култ на Пелеагите, дошъл от север, от царствената майка на запада, според китайския мистик. Словата са строги, резки, студени.
Те се обръщат към уния, чиято минала вяра иде да обнови апостолът, като запазва древното очарование на един забравен култ, но добавя новите строги форми на едно оригинално разбиране. Тези слова са названи две посветителни слова за Крета. Те съдържат истински съкровища. В кратка форма там минават стройните образи на чисто античната мисъл – мит, мистика и кабала. На Крета лежат затворени двама ученика, минаващи изпитанията. Лабиринтът е голема валута, преплетена с голема валута, преплетена с 7 малки валути. Минотаврът лежи свит в последния кръг. Дедал и Икар, затворени и измъчвани, трябва да слязат през всички 7 валути. Валути означава зали на тайната, додето стигнат устата на Минотавъра. Там, като иди пред Сфинкса, те трябва да разрешат 3 загадки и да извършат 4 подвига. И после могат да минат през съкровищницата на Минотавъра, за да получат деня на своята истинска свобода отвъд лабиринта на другия пробот на земята. В лабиринта, великия храм на посвещението, живее онази, която е истинската душа на Минотавъра, Мнемозина, мировата памет. Ние трябва да питат неофитите, за да получат тайните плочи. Но те не могат я намери никъде. Суетни са техните дирения. Мнемозина е мъртва, казват залите. Мнемозина е изчезнала, казват водните басейни. И оттам зала на зала, търсейки я, те се изгубват. На третия месец, в една тъмна пещера, пред тях се появяват 9 дъщери на Мнемозина, внучките на Уранус, небето, 9 дъги на посветителната буря. Клио, държаща книга, перо, лъч и нож. Тирсип хора, жица, сандали, везни, арфа. Талия, усмихната маска, вино, амфора и кутурни. Ерато, звънце, шипков клон, драперия и пръстен. Мелпомена, лира, навъсена маска, тирс и кедров стегил. Урания, пясъчен часовник, пергел, екер и отвес. Калиопа, изваяние, медна плоча, лаври и стилона. Ефтерпа, флейта, вретено, гривна и котва. Полемина, резец, чукче, папирус, перо от кокомявка, наредени в 3 кръга. Те водят шествие от мисти и епопти към подземните водоеми на Мнемозина, откъдето на среброкувани лодки ще заминат в делфийските подводни храмове. Шествието е разказано с конкретни подробности и картината е подчертано езотерична. Мнемозина може да се види само там, в Делфи. И ето, двамата неофити влизат в шествието. Преминаването на четвъртата валута те биват спрени от черно шествие, водено от 3 отмъстителки горгони. Медуза, сътровен диск,
което е медно зеленясало огледало, кървава драперия и трънен венец, евриала с скорпиони, девствен пояс, нагръдник от крокодилски люспи и фалос от чернозем. Стено с търсели, горчив мед, златна иглиница и железен тул с отровни стрели. Те спират неофитите, ослепяват Дедал и му поръчват да изплете от змии егидата на Палас Атина, а на Икар заповядат да им донесе златното яйце на Хелиос, което се пази в чертозите на Слънцето. Мъчен са стъпките на подвига, Дедал бива 4 пъти ожилван, той пада немощен, покрит със сини струпеи, змийски гнезда. Икар, полетял смело нагоре, пада в страшна пропаст, защото восъчните му криле са разтопени от ръците на Оногова, когато той сам дири. И ето, сбрани в една тъмна бездна, те плачат. Дедал за своите разбити от фуриите капони, в които беше въплатил първите творчески форми, а Икар за слънцевите птици деви, които биха изплашили и прогонили грозните фурии. Но на шестия ден се явяват трите грации. Аглая с златен огледален диск, гребен от слонова кост, драперия за танц и черна маска. Талея с вино за опиване на мъжете, куприна за завиване бедра на неплодна, подвеска от лен и ктиис от жълта глина. Ефросина с було от паяжени, кадрици от свила, пояс за зряла жена, във формата на Тетао и ваза за менструална кръв. Идват трите очарователки на небесния свят, трите посланнички на Венера и разкриват на старица и на детето тайните на девствената Палас Атина и на Хелиосовите чертози. Дедал получава шепа прах, а Икар – огнен ком. Старецът се натрива ръцете с праха, змиите падат като мъртви и егидата е сплетена. Икар обуждава коня, възсяда го и стига до златните чертози. Яйцето се пази от трите центавъра на Хелиос, но момчето им разказва чудесата на Минотавъра, а конят взема през това време в уста пълнтярството яйце и слизат на земята. Когато предават на горгоните исканото, пътят се освобождава и те стигат до водоемите на Мнемозина. Но шествието ги е оставило. Те не знаят пътя и нямат среброкованата лодка на Герани. Те трябва в трепетно мълчание да молят три деня Ангерани. Явяват се трите и слугини, фуриите. Алекто носи огърлие от татулови зърна, тигрови зъби и кости на гущер. Мегера, черна книга, кадилница с сива амора и черно покривало, тизофена, питие за неплодство, клещи и кожа от прилеп. Те задават на двамата по един въпрос. На Дедал, кое е най-хубаво, а на Икар, кое е най-мъчно? И двамата отговарят едновременно. Мълчанието. При този отговор фуриите онемяват. Чертозите на Ангеране са разкрити. Те намират лодката,
минават коридорите с тъмна, гъста вода и стигат Делфи. Тук спира езотерическата линия на словата и почва наставителната. Никита Странник говори дълго и за тайната на мълчанието, като първа и най-важна посветителна добродетел, а после завършва с края на езотерическата линия. Дедал и Икар виждат мнемозина, получават плочите на тайните, връщат се в лабиринта на Крета и отиват до устата на Минотавъра. Но там виждат, че Минотавърът е просто изваяние, а не е жив змей, и свободно минават през царството на страха, за да получат седемте печата на освобождението и да видят отново звездите.